Айде де. Да, Ивето. Тази Ива. Не те е тъпа. Пак я обичам. Ирус. Само. Ето, естествена светлина. Пак сте мърдена там. Помисли, тя е красива, умна. Слава. Много слаба, да. Тя ми е сестра. Много добра приятелка, мога да си му доверие. Можеш да й кажеш всичко и знае как да ти помогне. Винаги. Да, и вие голями гнос Петър Методиев, Ивана, дано да го гледаш. И другото си ми го казвала на нея, провери фаска и сън, Ивана. Без никакви грешки. Да, чао. Чао. Спри визето. Спри го. Ох, добре де. Кажи чао. Чао.